летаргичен сън, да чакаме нещо да се случи. Ще се променим всички благодарение на подобен род книги. И тук 90% от присъстващите са пишещи, хора мислещи. Надявам се, че писанията ви да имат друг начин и стил на мислене. Да спрем с оплакване. Благодаря и на вас най-много. Един въпрос обаче е тая. Питат господин Марицас какво е завършил нещо за него, но това е тайна. Така че отговорете, ако обичате всичко, кажете си всичко. Автобиографични данни. Роден, къде и защо? Роден, къде и защо? Първо. Всеки друг въпрос. Данни не са нещо важно, нещо, което интересува. Що, любопитно е? Не, понеже аз ви задавам, извинявам се, много важно е в каква възраст пишете книгата и какво сте завършили като училище. Да, завършил съм. Филология. 8 клас със сигурност. Да говорим и след гимназия. Защото беше задължително. Електроинженер. Да, след гимназия. Завършил съм в Атинския университет електроинженер. Образованието ми е техническо. Инженер съм по професия. И започнах да пиша книгата 95-та година. Значи не пиша... 95-та, 57-та съм роден. Възпроизведеш и започна да пише книга. До там. Не ви се запознава, за да съжаление, ме интересува на каква възраст се пишете книгата, за да знаем... 40 годишна възраст започна да пиша. Помни твърде живота и мотиви. Всичко, за да стигнете до тези... За да знаем от опит ли е това написано, защото не може да бъдете сигурни на 80 годишна възраст, примерно казвам, за човека като какви чувства изпитва, работоспособност или пък преживяването на жизнта. Има ли година, да речем, не съм чела книгата, но казвам, ако е споменато възраст, че се прекъсват интимните отношения между мъжа и жената или се прекратяват чувствата или се другат или унищожават, ако вие пишете, че на 80 годишна възраст умира всичко от мъжа и от жената, значи вие не го знаете от опит. Чули сте го от някъде. Но един може да умре, а друг да е жив. Нали? Ако започна на 40 годишна възраст да я пиша, може да се съчетава, че когато човек спира вече да се възпроизвежда, започва да работи. Става писател. Така че сега продължавам да я пиша, в смисъл българска книга, почти половината от гръцката. Значи ли, че няма надежда за възпроизводство? От ваша страна. Моята на. Нищо не каза. Душата ми е 30 годишна. Ама другата работа. То с душа не става. Ама с душа не става отлождането, бе хора. Що да се залъгваме? Това ме интересува. Молон на бе. Нищо не разбрах. Нищо не разбрах. Молон на бе, не знаеш. Наскоро някъде чета дядо, който даде сперматозоида си да направи своето внуче. Да. 70 годишен. Това показва, че човек и на 70 да и на 75 той произвежда. Че може да. Може по времето. Понеже казвате, че спрял до някъде. И то си за всеки издал. Да, но по тялото на 70 години произвежда 30 годишния младеж, какво ще каже? И той се произвежда. И той. Аз като съм една жена, ви получавам 30 годишния мъж. Лата, старец. Ако има пари, аз 70. Отидахме до друга Лата. Някой друг нещо иска ли да каже, така да се говорим свободно?